Здравейте хора! Вярвам повечето от вас вече са доста добре запознати с марката Marvo Scorpion, тъй като съм правил не едно и две ревюта на техни продукти. Общото между тях е, че става дума за геймърска периферия на достъпна цена, която е устойчива, предлага доста от популярните геймерски газарийки, които обикновено са запазени за по-скъпите марки. И като стана дума за геймърска периферия, днешният клип е направен със съдействието на Young Computers, може да използвате код за отстъпка AndroVlog за целия сайт на Young Computers. Сега обаче, Марво искат да отидат на следващото ниво с новата си Pro серия, която идва на малко по-висока цена от обичайното и иска да задоволи вкусовете и на по-претенциозните потребители, предлагайки премиум качество. Ще разгледам няколко такива продукта в близките дни, а в днешното видео ще започна с пълноразмерната механична RGB клавиатура Marvel Pro KG 965G. Точно така. Това е механична, пълноразмерна и изцяло RGB клавиатура. И като такава с цената си от около 150 лева, тя се нарежда като най-скъпата клавиатура в целия каталог на Marvo. Какво я прави толкова по-различна и какво оправдава тази по-висока цена, ще разберем след малко, но първо нека отворим пакета. След като махна горната рекламна опаковка, отдолу остава червена картонена котия. Отваряме и виждам хартия с инкрустирани посребрени букви, изписващи името на марката. Изобщо тук, още с опаковката, Marvel са се опитали да придадат това премиум усещане. Първото нещо, което вади от кутията, обаче не е самата клавиатура, а нейната подложка за китката, която идва като отделна част тя е изградена от пластмаса и изглежда доста добре. Отдолу вадя и самата клавиатура. В началото се позачудих как двете парчета се закрепят едно за друго. Имал съм случай това да става с магнити, но тук определено не е така. Нека погледнем двете части отдолу. Както и очаквах имаме две предни гумирани кръчета на клавиатурата и две задни повдигащи се кръчета също с гумирани накрайници. Подложката има 4 гумирани крачета, тъй че здравото закрепяне за масата според мен е гарантирано. Дойде време за свързване на двете части. В крайна сметка това става просто чрез внимателно натискане на тези два елемента, докато ще тракнат съответните места. Както виждате, връзката е подвижна, като позволява доста голям ъгъл надолу, образно казано, и доста по-малък ъгъл нагоре. Както много пъти съм отбелязал, аз харесвам клавиатури с подложки за ръцете. Собствената ми клавиатура е такава и го намирам за удобно. По този начин китката ми се изкривява по-малко, Разбира се, много хора може да не са съгласни и това е хубавото на този продукт, че можете да слагате или да не сложите или да махнете подложката и да си ползвате клавиатурата по стандартния начин. Още от първ поглед разбираме, че това е хардкор геймерска клавиатура, която освен, че е пълноразмерна, има медийни бутони в горния 10ъгъл, допълнителен ред от 5 бутона в горния лявъгъл и още един допълнителен ред от 6 бутона подредени вертикално в левия край на клавиатурата. Тъй като тя програмируема чрез специалния софтуер, който се тегли от официалния сайт, всички тези бутони дават потенциала за много макроси или назначаване на определени контроли в игрите. Ако сте стример като мен, можете да използвате някои от тези бутони, за да контролирате стрима си, като например смяна на различните сцени и така нататък. Впрочем, ако сте пропуснали, аз стримвам всяка вечер от понеделник до четвъртък от 8 до 12 часа в Twitch. Канала ми е Андро, долна черта стрим. Можете да дойдете и да се видиме там. В дясно при медийните бутони имаме това въртящо се колелце, което играе функцията на контрол на нивото на звука на вашето PC. Виждате колко е удобно и чрез него си намалявам и увеличавам звука. KG 965G е с пълна RGB подсветка. Не е някой от тези имитации, в които определени сектори на клавиатурата могат да светят в няколко нюанса и толкова. Тук всеки един бутон може да свети във всичките цветове на дъгата индивидуално. Чрез специалния софтуер можем да избираме между доста наброй режими, повечето от които са някакъв вид редуване на определена. Цветова последователност. В други случаи имаме вариации на реакционен режим, при който като натиснем даден клавиш, той светва. Или в други случаи импулсът се разпространява по същия ред, или пък по цялата клавиатура. Интересно е да се отбележи, че в допълнение имаме ето тази светеща лайсна. След като сме избрали режима на светене от софтуера, бихме могли да контролираме чрез клавишни комбинации от самата клавиатура. Например, увеличаване и намаляване на яркостта, да избираме цвят и посока на режима и други дребни настройки. За съжаление, не може или поне аз не открих начин да сменя самият режим чрез клавиатурата. Това трябва да стане единствено чрез софтуер. Може би най-важната характеристика на Marvel Pro KG 965G е, че тя е механична клавиатура с сини свичове. Характерно за тях е изразеното штракане, даващо осезателно усещане, кога сте натиснали клавиша. Ето може да добиете представа за звука, отписане на клавиатурата, Самите клавиши са разчетени да издържат 10 милиона натискания, което не е малко поддържат анти-гостинг за 19 бутона едновременно. И една малка подробност, която обаче не е никак лоша идея, в задната част на клавиатурата точно при кабела имаме два USB порта. По този начин клавиатурата играе и ролята на USB удължител, което е доста удобно и практично в някои случаи. За финал ще кажа, че съм доволен от крачката на Марво в посока премиум класа цената от 150 лева отново е относително ниска за това, което клавиатурата предлага, като например механични клавиши и пълно RGB. Софтуерът е лесен за инсталиране и дава добри възможности за настройка на подсветката и програмиране на всеки един отделен клавиш. В следващите два клипа ще разгледаме други два продукта мишка и слушалки също от премиум класа Marvel Pro. Надявам се, че клипа е бил интересен и полезен за вас. Ако е така, не забравяйте да му праснете един палец нагоре. Нека също да благодарим. И на нашите партньори от Yo Computers, които предоставиха клавиатурата за днешния тест. Линк към клавиатурата ще намерите в описанието. Това беше всичко от мен за сега хора, ще се видим отново скоро! Чао!